Здравейте, аз съм Пламена и днес ще чета за вас книгата на Франсуаз Долто. В този запис може да чуете трета и четвърта глава от книгата, която може да видите в описанието цялото съдържание. Ако ви е полезно, ако ви харесва тази аудиокнига и другите аудиокниги, които има в канала, последвайте ме, харесайте клипа, споделете го и всичко подобно, което ви хрумне. Приятно слушане! Глава трета. Позитивната функция на задълженията. И днес. Ако двамата родители не упражняват в еднаква степен родителските си права, решенията относно образованието, професионалното ориентиране и здравето на детето се вземат от така наречения постоянно присъстващ родител, който през повечето време живее с него. Той има много по-малки контакти с непостоянно присъстващия родител, който според закона има право на посещение и надзор. В такъв случай няма ли детето да бъде склонно да смята, че съдията се е отнесъл по-благосклонно към постоянно присъстващият родител или с други думи, че той е правят, а непостоянно присъстващият е извършил нещо нередно и е наказан. Франсуаз. Съдията трябва да извика децата при себе си и да им разясни взетото от него решение. В действителност, въпросното решение винаги се тълкува неправилно, както от страна на родителите, така и на децата. Така е, когато човек страда. Ето защо съдията трябва да обясни какви са причините, които са го накарали да предвиди материалното положение и изискванията на закона да реши да присъди грижата за детето на един от родителите, а именно за да задоволи потребностите на детето през преобладаващата част от годината и през учебните месеци и да разпредели почивните дни между единият и другият родител. Много често ми се е налагало да разговарям с родители, за да им обяснявам, че този от тях, който живее с детето сам по време на училищните ваканции, всъщност изживява с него най-важния период от неговото възпитание, за разлика от родителя, който се грижи за него през учебната година. Делничните дни, т.е. преобладаващата част от времето, детето прекарва у родителя, който всъщност може да отдели по-малко време за неговото възпитание. Този родител се явява надзирател в каторга. Той се занимава с дресировка. Сутрин измъква детето от леглото, за да го изпрати на училище. На обед го кара да хапне нещо набързо, а вечер пак така на 2 на 3 го кара да се научи уроците, да се напише домашните. Това не е възпитание, това е дресировка. Обучението в подчинение на реалността на образователната система. Ваканциите имат по-силен възпитателен ефект от учебната година, защото родителя, с когото детето живее през по-голямата част от времето, упражнява по-слабо възпитателно влияние. Само че този факт изобщо не се взема под внимание. Наскоро говорих за това пред членовете на една комисия и всички кимаха одобрително. Когато детето е във ваканция, възрастният има време да му говори, да прави разни неща заедно с него. В този случай нито родителите, нито детето са задължени да работят. Когато става дума за културните занимания, задълбочени отношения, ваканциите предоставят най-добрите възможности. Това е моментът на истинския контакт с родителя, що се отнася до безкористната страна на междучовешките взаимоотношения. Така че не е вярно, че постоянно присъстващият родител е привилегирован. И двете ситуации имат своите предимства. И днес чуваме разведени жени да се оплакват, че бившият им съпруг не проявявал изобретателност в игрите и разходките в съботно-неделните дни и се е ограничавал до това да води децата на покупки в супермаркета. Тези жени биха искали бившият им съпруг да им оказва по-голяма помощ по отношение на възпитанието и културното ограмотяване на децата. Франсуаз, от значение всъщност не е това, което родителят прави или не прави с децата. Ето защо съдията трябва да каже на децата: вие сте тези, които трябва да се погрижите за живота си. Задачата на вашите родители е да ви подготвят за него. Това е отговорността на родителите. А съдята решава как да бъде разпределена тази отговорност съобразно преобладаващата част от времето и по-малкото останало време. Щеше да е по-добре, ако в новият закон бяха използвали термина родителска отговорност, а не родителски права. Терминът права не отразява вече личността на съвременните родители. Възрастните вече нямат права и децата добре си дават сметка за тази липса. И обратното, те са наясно с това, че родителите им са отговорни за тях. Използването на термина отговорност по-лесно би позволило на родителите и децата да допуснат нечия помощ. Напоследък има все повече случаи на родители с толкова малко права, че те стават част от групата на сломените родители, която набъбва всеки изминал ден. Каква полза от това, че съдята присъжда на родителите права, когато те всъщност не притежават такива?
И днес, в хода на своето развитие от кармаческата възраст до юношеството, детето се конструира с помощта на ориентири. В своите книги ти настояваш върху някои структуриращи моменти, които би трябвало да доведат до необходимите доброволни откази, полагащи постепенно основите на самостоятелността на личността. Има ли възрасти, в които би било за предпочитане, тъй като се отличават особеностите на всеки индивидуален случай, детето да бъде проверено по-скоро на майката или на бащата? Франсуаз. Да, все пак за едно дете до 4 годишната му възраст съществува една доминанта, а именно необходимостта от присъствието на майката, ако тя е тази, която се грижила за бебето от неговото раждане, ако за него тя е мама. Сещам се за примера на една девойка в процеса на раздяла, в която бащата бе човекът, грижил се за бебето през цялото време. Майката искаше да получи детето, защото му е майка. Само че мама за това дете беше бащата, който си стоеше вкъщи по цял ден, а майката ходеше на работа. Сутрин излизаше и се прибираше вечер. Тя изобщо не беше майката, с която детето бе свикнало. Ето защо в такъв случай трябва да се разглежда съобразно неговите особености. Ако детето е отгледано от платена гледачка, а не от майката, не виждам защо би трябвало да бъде поверено по-скоро на майката, отколкото на бащата, ако той е този, който е прекарвал повече часове с детето. И ако той е съгласен същата тази платена гледачка да продължи да се грижи за детето. Но това се отнася до бебетата. Докато детето не навърши 3-4 години, все още можем да говорим за него като за бебе. По принцип до тази възраст преобладаващата част от времето на грижата за детето би трябвало да бъде присъдена на майката мама. Но както вече подчертах, детето има нуждата най-вече от мястото, където е живяло до този момент, което за него е своеобразна мама. Един вид пространствена обвивка, в която то се чувства в безопасност. Когато другият съпруг желае да вижда малкото дете, според мен той би трябвало да посещава детето там, в обстановката, в която то обичайно живее. Когато детето навърши 5 години, независимо дали е момиче или момче, предпочитане би било майката и бащата да имат свой собствен емоционален и сексуален живот и бъде поставено в ситуацията да се възприема едновременно като дете на своята майка и неин съпруг или като дете на своя баща и негова съпруга, което блокира собствената му структурна динамика. Опасно е, когато реалността потвърждава истинността на фантазията, че детето се явява брачната половинка на един от родителите си. За детето винаги е за предпочитане да бъде в ситуация на триангулация. За децата от двата пола е по-добре майката да е създала двойка с друг мъж, особено ако бащата живее сам. Също така, за децата от двата пола, но най-вече за момчетата, е по-добре бащата да е създал двойка с друга жена, ако майката живее сама. Само че по правило оставят момчетата на майката, независимо дали тя живее сама или не. И това се прави с децата на възраст до 12, 13 или 14 години. Това дава на момчето привилегировани права върху майката, особено това, което е общо разпространено. Да я прегръща, когато седи в скута й, или когато е в леглото, ласки, които вероятно не се възприемат като сексуални, макар че всъщност повтарят детската сексуалност. И днес, и когато пораснат, майките им се оплакват, че не могат да се справят с тях. Франсуаз. В действителност нещата са още по-страшни. И те, и майките им са первертирани. Майката вече не е цялостна личност, не е свободна гражданка. Тя се е превърнала в робиня на своите деца, момчетата и съперница на своите деца, момиченцата. Но дори когато майката е омъжена повторно, би било важно баща им да поеме отговорност за своя син, когато той е на 5 или на 7 години. Синът му има нужда от него, за да се развие като мъж, като бъдещ баща. Ако бащата откаже да се грижи за сина си, той го задължава да се залепи за майката и за нейния мъж, ако тя има такъв. А това е вредно. И днес, дори в наши дни общественото мнение и магистратите не проумяват, че родителските права може да бъдат присъдени на бащата, преди детето да стане достатъчно голямо. Сещам се за неотдавнашния случай с 12-годишно момче, което пожела да отиде да живее при баща си. Случаят бе отразен във вестниците, а това породи вълна от обсъждания коментари. Франсуаз. Тази история накара всички във Франция да се замислят. За щастие тя доказа, че младите поколения са по-динамични от старите. И днес, може ли да кажеш нещо за
ситуациите, в които бащата и майката остават сами. Франсуаз: в тези случаи за предпочитане би било след навършване на 5 или 7 години, ако детето изостава в емоционално отношение, момчето да отиде да живее при баща си, а момичето при майка си. Но в последния случай само при условие, че майката не се фиксира изцяло върху дъщерята, за да не й внуши образа на жената жертва, защото така би възпрепятствал развитието й. Инес: каква може да бъде ролята на родителите и на приятелите? Франсуаз: за детето е важно да знае, че нито в един момент неговата майка не е сама в социалното и сексуално отношение, както и бащата, че край тях има хора от някаква етническа група, приятели или роднини. Тези групи изпълняват много важна роля. Едно момиче има потребност да вижда жените от бащината си фамилия в много по-голяма степен, отколкото жените от майчиния си род. Няма съмнение, че всяко момиче се нуждае от жени, за да продължи да се конструира, дори когато живее само с баща си. Момчето се нуждае от мъже, за да се конструира, дори когато грижата за него е поверена на майката. Среща ли се майката с достатъчно наброй мъже, за да може това момче да се оформи? И дали то не е заобиколено от жени по майчина линия? Това е въпросът, който се поставя. По отношение на бащата, ако ролята му спрямо неговото дете страда от известна недостатъчност, биха могли други мъже да се срещнат с това дете. В такъв случай би трябвало съдята и неспособният да се погрижи за сина си баща да сключат помежду си някаква уговорка. Ако, например, бащата е психически болен, алкохолик или нестабилен, или ако никога не си е вкъщи, би трябвало да се постигне някакво споразумение. Така че в дните, определени за посещение на бащата, когато той отсъства или не е в състояние да се види с детето, да може вместо него с детето да се срещнат мъже от страна на бащата, сред които има модели на мъжко поведение. Или друг пример, ако майката на бащата е починала и той няма сестра, за неговата дъщеря е много важно да познава други лица от женски пол, които бащата цени и уважава. Социално отношение, защото дъщерята има нужда от модели, които се ползват с уважението на неговата майка от майчина страна и от жени, уважавани от бащата от бащина страна. Без непременно това са любовници на бащата, а жени, които да й служат за модел в развитието й. Инес току-що изтъкна колко са важни за детето семейната и социалната среда. А често пъти, именно когато разводът е бил провокиран от извънбрачна връзка на един от бившите съпрузи, постоянно присъстващият родител преживява период, в който няма нито желание, нито време, нито вероятно материални възможности да води социален живот. Франсуаз: да, ето защо е много важно социалните структури и институциите да позволяват на разведените жени и мъже да се занимават с неща, които обичат, да спортуват, да имат хобита. Би трябвало да е възможно майката, бащата, да остави детето си, да обърне внимание на себе си. Защото макар афективният живот на постоянно присъстващ родител да е поставен на пауза, в известен смисъл детето се отглежда в ситуация на триангулация. На негова страна са налице социалният живот на майката, бащата и удоволствието, което той намира в определени занимания. Така или иначе, за предпочитане е след раздялата на родителите в дома на детето да има по един възрастен от двата пола. Когато детето не се развива в присъствието на представители на двата пола, у него настъпва своеобразна символична хемиплегия. Това положение може да се компенсира с помощта на приятелски настроен роднина, който да поеме детето, кръстник, вуйчо, леля, приятели, чийто дом то може да отиде без майката да го ревнува от тях. С какво леле ти е повече от мен, че придаваш такова голямо значение на всичко, което тя казва? Питат някои майки, но детето не може да им отговори. Ами с това, че има съпруг, макар че именно това е причината, поради която то има слабост към тази жена. Инес: дали е за предпочитане, когато децата са повече от едно, да бъдат поверявани на един от родителите или да бъдат разделяни между тях? Франсуаз: всеки случай е индивидуален. Децата са малки, на лице са всички основания да не бъдат разделяни. Но щом пораснат, не винаги е сигурно, че има потребност да живеят заедно. Защото това може да благоприятства развитието на привилегировани отношения между тях, което в пубертета е опасно, когато става дума за брат и за сестра. Инес:
Поверяването на родителските права, предимно на майките, не способства ли за това децата да развият усещане, че майките им са всемогъщи? Франсуаз. Това усещане се дължи най-вече на факта, че майката е преустановила всякакви контакти с обществото. За децата няма нищо по-страшно от майката, която може да им каже: жертвах всичко заради вас. Тоест, майката, която води живот на мнима вдовица или мнима стара мома под претекст, че трябва да се грижи за децата си. Виждаме последиците от това в дългосрочен план не само от детето, но по-късно и в семейството на внуците. Има чувството, че са се държали садистично. Тези деца смятат, че са проявили садизъм по отношение на майка си. Обаче не смятат, че в общия случай съпругът е виновен за нещо. Това се дължи на съдебното решение за развода. Майката получава всички права и задължения и живее така, сякаш не притежава никаква свобода. Няма никакво значение какъв е бил мъжът, с когото въпросната жена се е развела. Все пак е странно, че до неотдавна преобладаваща част от съдиите, а те бяха мъже, присъждаха по принцип грижата за децата само на жените. И днес голяма част от съдиите по бракоразводните дела днес са жени. Четах някъде, че те в по-голяма степен от колегите си мъже са склонни да присъждат родителските права на бащите. Франсуаз. Нали и аз това ти казах? Изглежда, че по-рано съдиите са присъждали грижата за децата на жените. Сякаш за мъжете е било нормално да се отърват от възпитанието на децата и да го прехвърлят на жените. А когато са оставяли законните си половинки, за тях е било невъзможно да поемат грижите по възпитанието на децата, които самите те са им родили. В западния свят все още много мъже смятат, че след като са оплодили една жена и тя им е родила дете, нямат никакви други отговорности към него. И днес Ана Фройд, Солнит и Голдштайн предлагат при конфликт на интереси родителят, който получава правото на настойник, да има правото да решава дали е желателно за детето да бъде посещавано от друг родител, който в такъв случай не трябва да разполага с законно наложено право на посещение. Държавата не трябва нито да подпомага, нито да разрушава отношенията между детето и другия родител, който въпросните възрастни вече са могли да накърнят в значителна степен. Тази практика би натоварила родителите с отговорност за въпроси, които те категорично биха могли да разрешат сами. Франсуаз. И да не става дума, тъй като другият родител има абсолютното право да посещава своето дете. Никой не може да застава срещу правото на другия. И днес, но според тези автори това се прави с цел да се гарантира сигурността на отношенията между детето и получилият права над детето родител. Франсуаз. Не можеш да гарантираш сигурността на тези отношения, да лишиш детето от възможността да опознае другия си родител. Напротив, по този начин гарантираш появата на прекалено силна несигурност в бъдеще, която ще стане факт от момента на налагане на подобна мярка. Унищожаване на един вид някаква част от детето, защото тя негласно му внушава, че другият родител не притежава ценност и е виновен. Каква е тази сигурност, ако тя се постига с цената на разрушаването на някаква част от детето? Все едно искаш да постигнеш неговата цялост, като му дадеш само един родител, една личност. Това е регрес. Сякаш този трети е просто някаква си плацента, а не човешка личност. Сякаш на детето му е достатъчен настойникът, който полага майчински грижи за него. Той е мъж или жена. Сякаш ако полагащият майчински грижи родител е майката, детето не се нуждае от бащата, защото може да мине и без него. Но човек не може да мине без онова, което го храни. Само че авторите, които цитираш, приемат за храна единствено онова, което се е случило по време на учебната година. А освен нея има още и време за културни занимания и за възпитание, които в известен смисъл също хранят детето. При всеки случай разводът поставя под съмнение афективните ориентири. И грешим, ако смятаме, че като кажем на детето: не е проблем, че се вижда само с единия си родител, ще му помогнем да понесе трудностите. Напротив, трябва да му кажем: проблемът идва от това, че родителите ти са разделени. На теб ти е трудно да проявиш обичта си и към двамата, защото мислиш, че единия е по-нещастен от другия и че именно този друг го е направил по-нещастен.
Тази работа трябва да се свърши не от съдята, а от странични хора, които биха могли да разговарят с децата и да ги изслушат. Както вече казах, децата имат нужда от пространствено-времеви континиум, от афективен континиум и от социален континиум. И днес, често пъти, когато детето е било при непостоянно присъстващият родител през уикенда или по друго време, щом се върне вкъщи, постоянно присъстващият родител иска да узнае какво е правило, какво се е случило. Ето какво отбелязваш ти по този повод. Когато родителите са разделени и детето е с бащата, то престава да е наясно с това какви са отношенията на бащата с майката. А майката го пита: какво правихте с баща ти? И детето не знае какво да отговори. Той е при майката и вече не е същото дете, което е било с бащата. Сега то се намира другаде и се чувства и се държи по различен начин. Пък и не е какво да я засяга. Това си е неговият баща или нейният, ако детето е момиче. Трябва ли според теб да съществува някаква оптимална честота за правото на посещение? Франсуаз: лошо ми става, когато чуя израза правото на посещение. Става дума за задължение за посещение, което непрестанно присъстващият родител трябва да изпълнява. Това не е някакво право. Трябва да сменят терминологията. И днес използвах термина право на посещение, защото именно той фигурира в съдебните решения. Франсуаз: за да има някакъв ефект върху родителите и децата, всеки път да се казва задължение за посещение, а не право на посещение. И днес. Само че най-често родителят, лишен от родителски права, получава правото да се вижда с детето си през 2 уикенда в месеца, както и през половината от общата продължителност на училищните ваканции. Но това разпределение на времето няма задължителен характер. Става дума за една актуална към момента практика на съдилищата, но честотата на родителските посещения може да нарасне. Някои съдии по бракоразводни дела отпускат допълнително по 1 или 2 среди. От своя страна ти беше изчислила, че 2 дни в седмицата или 140 дни в годината съставляват минималното време, което детето трябва да прекарва с другия родител. По този начин сумарно ти беше достигнал до същия брой дни, които обичайно присъждат и съдиите. Франсуаз: понякога непостоянно присъстващият родител няма възможност да упражни онова, което толкова ми се иска да бъде признато като задължение за посещения. Било то заради постоянно присъстващия родител, било заради самото дете, което проявява психоматични реакции, щом дойде времето за посещение. По този начин детето не позволява на непостоянно присъстващият родител да се види с него. В тези случаи би могло да се внесе уточнение, че неизползваните в хода на годината дни може да бъдат взети по друго време. И днес, имаш предвид някаква компенсация ли? Франсуаз: да, точно това имам предвид. Компенсации във вид на време, което да бъде уточнено в зависимост от пространствените възможности на географската отдалеченост между едните и другите. И днес, можеш ли да обясниш по-подробно какво искаш да кажеш, когато говориш за психоматични реакции от страна на детето по време на посещенията? Франсуаз: емоцията, породена от виждането на родителя, с който не се виждат всеки ден, може да накара детето да повърне, което е психоматична реакция. За детето това е език, да изхвърли навън съдържимото на своя стомах, несъзнавано асоцииран с мама, за да може да погълне татко, или с други думи някого другиго, който не трябва да се смесва вътре в него с другия родител. Ето защо детето прогонва онова, което е в него, за да не избухне в него война. Разбира се, детето не може да изрази вербално този език. И днес. Често пъти посочваш и други прояви. Болки в корема, главоболие, покачване на телесната температура или болки в коленете. Франсуаз: несъзнаваното е структурирано като език. Определени части от тялото ни притежават способността да се изразяват по специфичен начин, без да го съзнаваме. И днес, смяташ ли, че лекарите, към които най-често се обръщат за извинителни медицински бележки, трябва по-добре да познават проявите на този вид и да са способни да ги обяснят на детето? Франсуаз: разбира се, за лекаря издаването на извинителна бележка е най-добрият повод да не издаде такъв документ, а да поговори с детето за това, което симптомите искат да му кажат, или да подмени изцяло съдържанието на документа. Например, ако лекарят съвсем спокойно може да напише следното: удостоверявам, че Хикс ми каза, че се вълнува силно, когато се вижда с баща си и че това го кара да
изпразва стомаха си. Хикс не е способен да контролира тази реакция. Той повръща, но не защото не обича баща си, а защото му е трудно да се види отново с него след толкова време. Ако лекарите пишат такива неща, това ще има невероятен ефект върху децата. Въпросните психоматични симптоми никога не са лош признак. Те са език, който трябва да бъде разгадан и обяснен на децата, които изразяват с тялото си онова, което думите не могат да изразят. И днес. Въпреки това обаче често пъти тези реакции се тълкуват като признак за отказ от страна на детето да се срещне с другия родител. Франсуаз. Езикът винаги е позитивен. Само че ако детето е болно, майката може да си мисли, че за него не е добре да се вижда с бащата. Също така е възможно, ако детето е било поверено на бащата, то да прояви същите симптоми, ако рядко вижда майка си. Това явление не се дължи на конкретната личност, а на ситуацията. Вярно е, че понякога детето, което живее само с майка си, му е невъзможно да храни топли чувства към бащата, защото отношението на майката повлиява на начина, по който детето преживява нейната връзка с бившия ти съпруг и затруднява чревния пасаж и вегетативния живот на това дете. Това са съвкупността от телесни функции, управлявана от вегетативната нервна система, наричана още автоматична, защото е неволева, като кръвообращение, дишане, храносмилане, отделяне на хормони и други. Детето се обърква, ако майка му казва за неговият баща, че е опасен или безразличен, защото изглежда, че не се е грижил за него, когато е бил малък. Само че, ако трябва да бъдем честни, съвсем в реда на нещата е бащите да не се грижат за децата си в бебешката им възраст. Ролята на мъжа не се състои в това. Това, че бащата не се грижи за своето бебе и не му говори изобщо, не означава, че не обича детето си. Много често бащата има нужда майката да направи така, че бебето да прояви интерес към него, за да може той на свой ред да прояви интерес към детето си. Нормално мъжествените мъже започват да се грижат за детето си едва когато то достигне възрастта, на която може да ходи – 18 месеца. Онези бащи, които се грижат за своите бебета, в голяма степен проявяват признаците на женственост и така да се каже, ревнуват майките, защото не могат да забременеят и да износят бременността в собствените си тела. Струва ми се, че за бъдещето на децата на разведени или разделени родители би било много важно някакви неутрални места лекарите да помагат на тези деца да разберат този език, който не е вербален и принадлежи на тялото. От друга страна, по мое мнение, в своите кабинети лекарите могат да установят, че според думите на майката, тези психометрични реакции възникват от детето само когато то вижда баща си. Че следователно по този начин то сигнализира за нещо, което не може да изрази с думи. Лекарите могат дори да предложат на детето да прекара с баща си няколко дни на куп вместо тези посещения от време на време, тъй като детето страда от факта, че вижда баща си само веднъж на 2 седмици. Аз мисля, че педиатрите започват все повече да си дават сметка за наличието на подобни ситуации. Когато издават извинителни медицински бележки, те трябва да уточнят, че майката е тази, която ги е информирала за обстоятелствата, при които се проявяват функционалните разстройства от детето. Ето защо вярвам във възможностите на дневния хотел за деца, на които им се налага да чакат родителя, който ще дойде да ги види. Една фондация създаде такъв хотел в Париж с зала за игри и места за срещи. Разполагаха и с възпитатели. Именно в подобни места детето може да чака баща си в деня, предвиден за неговото посещение. Но е много важно в същия ден майката да няма право да задържа детето при себе си. На майката трябва да й бъде казано, че нямат право да оставят детето при себе си в деня, определен за бащата. Ако детето не иска да се срещне с баща си, тогава майката може да го заведе при неговия чичо, леля или кръстник. Колко пъти съм виждала как майките се ококорват, когато кажа на децата им: твоята майка не ти принадлежи. Сякаш ще ги кастрират, също като децата им. Защото под предлог, че майките са разведени, детето се е превърнало в закрилящият континуум на своята майка. Една майка, която вижда, че си дава сметка за този проблем, беше решила да остави детето си в деня, предвиден за посещение на бащата, при своя приятелка. Вечерта, когато дошла да го прибере, детето я попитало: какво прави днес? На което тя отговорила: не е задължително да знаеш.
Аз съм свободна жена. Ето един начин на действие, който не подкрепя тази форма на перверзия на майките, желаящи да отклонят детето от задълженията му към бащата. За жалост, това не се посочва изрично в закона, който ни оказва недвусмислено, че в деня на посещението на бащата, майката не трябва да оставя с детето при себе си, независимо от това дали бащата ще дойде или няма да дойде да се види с детето. Обществото трябва да съдейства на майките да не пречат на бащите да изпълняват задълженията си за посещение. В противен случай, когато остане с майка си, детето, било то момиче или момче, смята, че има права над нея. Когато бива сдвоено с нея, то постепенно попада в капана на живеенето с една фалшива монархия. И днес ти защитаваш тезата, че когато е на лице риск детето да реагира с езика на тялото, да изпитва тревога или да не желае да отиде с другия родител, постоянно присъстващият родител в никакъв случай не трябва да го оставя при себе си в въпросния ден. Франсуаз. Много е важно в този ден родителят да каже на детето, което обичайно живее при него: днес не мога да бъда с теб, защото това е денят, в който си длъжен да бъдеш с баща си или с майка си. Действително детето има дълг към своя баща или своята майка, към онзи родител, с когото по принцип не живее. Затова постоянно присъстващият родител трябва да зачита това време и пространство, като не се поставя на разположение на детето през този ден, независимо дали то отказва да се види с другият родител или другият родител не дойде. Именно когато родителят не дойде, за детето е трудно да остане само вкъщи. Поради тази причина горещо препоръчвам във всеки град да се създаде някакво неутрално място, своеобразен детски клуб. В зависимост от броя на очакваните деца там, трябва да има и съответния брой възпитатели. Децата ще отидат на това място, за да прекарат деня, в който непостоянно присъстващият родител трябва да се види с тях, и особено в случаите, когато предварително се знае, че той и тя няма да дойде. Ако настоявам, че постоянно присъстващите родители не трябва да бъдат с децата си в този ден, то е за да могат мълчуганите да почувстват, че законите имат тежест и трябва да се спазват дори и в случаите, когато непостоянно присъстващият родител не изпълнява задължението си за посещение. Някои деца се разболяват от това, което от психометрична гледна точка е напълно обяснимо. Може да се помисли за осигуряване на лекарско присъствие в тези неутрални места. Там детето ще може да ходи хем да боледува, хем да разбере своята реакция. Ако срещата с бащата или майката го кара да повръща, то ще може да го направи на това място, а някакъв неутрален човек, фелшер или медицинска сестра, ще поговори с него какво значи това. Детето си е изповръщало червата, защото трябва да се види с другия си родител. За децата е много важно някой да ги изслушва, когато по своя си начин страдат и се изразяват. Но това не трябва да става повод за постоянно присъстващият родител да се чувства длъжен да остане с детето в деня за посещение на другият родител. Тук не става дума за освобождаване на постоянно присъстващият родител, а за това от детето да се изиска да изпълни своето задължение на дете на двама души. Аз вярвам, че детето е избрало родителите си и има задължение към тях, също както те към него. Задължението на родителя да посети детето си проистича от неговата отговорност. От друга страна, на малкото дете трябва да му се казва, че той е избрал този родител, за да се появи на този свят. Аз работя в различни болнични отделения с деца, не навършили още 3 години. Когато някой им каже, че те са избрали своите родители, човек вижда как очите им тутък се грейват, щом чуят тези думи и се изправят. Изведнъж усещат, че са на мястото си. И днес, значи задължението за посещение в известен смисъл апелира към моралната съвест на родителя, докато децата трябва да бъдат научени, че са длъжни да чакат своя родител. Франсуаз. Да, малкото дете трябва да бъде научено на това задължение. Трябва да му се каже, че няма право да причинява болка на себе си. Тези думи за него играят структурираща роля. То няма право да причинява болка и на родителя, когото обича, защото така причинява болка и на себе си. Достатъчно е да се добави: когато пораснеш, ще разбереш, но ти го казвам сега, защото е вярно. И днес, дали обаче родителите разбират, че трябва да обяснят това на детето си? Франсуаз. Когато помолиш родителите да кажат на своето дете: когато пораснеш, ще разбереш, а междувременно моя работа е да ти го кажа, тогава говори онази детска част от тях, която е отказвала да чуе тези думи. Защото родителите проектират себе си своите деца.
въобразявайки си, че на 3-годишна възраст детето няма никакви задължения. Той има задължение да не се трови, да не се усъкътява, задължения, които проистичат от аналната забрана. Не усъкътявай другите хора, нито усъкътявай тялото, което не бива да усъкътява ничие друго тяло. Човек няма права върху собственото си тяло. Понеже е част от любовни отношения на триъгълник, за другите той е обект, дори на самият него да не му пука за собственото му тяло. Животните имат инстинкт за самосъхранение. У хората инстинктът за самосъхранение проистича от забраната да вреди умишлено собственото си тяло под предлог, че иска да ядосат своят родител или някой друг човек. Да вземем историята за Червенокоско. Това е повест с автобиографичен характер на френския писател Жул Рионар, в който се разказва историята на червенокосо дете, което расте без любов. Майка му го мрази, баща му изобщо не се интересува от него. Децата се чувстват като нечи обект и затова си казват: така ли? Добре, аз няма да ям, за да те дразня. Или, за да те ядосам, ще се хвърля през прозореца, ще се самоубия. Колко много подрастващи слагат край на живота си само и само за да разгневят родителите си. И това се случва, защото до тях не е достигнал смисълът на повелята да не вредят на себе си. Нещо, което изобщо не се преподава в училище. В училищата не се прави нищо, което малко от малко да се доближава до смисъл на възпитанието. Образователната система не предвижда дори обучение за задълженията на децата към самите тях. В миналото учителите вменяваха на децата задължения относно хигиената, например да не гризат мръсните си ногти, да не поглъщат яйцата на чревни паразити. Това се учеше в училище във времена, когато науката още не знаеше нищо за микробите. А днес хем знаем, че под ногтите ни има микроби и яйцата на различни гадости, хем оставяме децата да си гризат ногтите и да не си мият ръцете. Странна работа. В латиноамериканска държава, от онези, за които твърдят, че още не са достигнали нашето развитие на цивилизация, видях как в училище децата сами си чистят обувките. На входа на сградата има вакса и четка. Показват им как се прави, никой не им обяснява, че родителите трябва да им лъскат обувките. Това е работа на самите деца. А у нас майката чисти обувките на детето. Едно дете може само да си лъска обувката, когато навърши 6 години, та дори и по-рано. 3-4 годишните деца са напълно способни да си мият ръцете, да си чистят обувките и да се сресват преди да отидат в детската градина. Възпитанието при хората съответства на инстинкта за самосъхранение при животните, но само ако е подкрепено с думи. И днес, ако непостоянно присъстващият родител не изпълнява в познатите на детето точно определени за целта дни, това, което ти смяташ за негово задължение за посещение, губи ли то своите ориентири? Франсуаз, не знам дали е наложително да има строго определени дни, но така или иначе детето трябва отпреди това да знае за тях. Предварително да е наясно и срещата наистина да се състои. Същото е и с малките деца, които родителите поверяват на службите на социалните грижи в специализирани заведения и ясли. Родителите казват, че ще дойдат в неделя, детето се подготвя, но те не идват. Често пъти става така. В структурно отношение тези деца се разрушават и постепенно стават психопатични. Всички деца се нуждаят от ориентири в пространството и времето, както всяко човешко същество. Пространствено-времевите ориентири на децата са свързани с взаимоотношенията с конкретни хора, както и с думи, които зачитат тяхното пространство и тяхното време. По правило, ако родителите не дойдат да се видят с децата си, както е било предвидено, това трябва да се обясни на мълчуганите с думи. Всичко, което не е означено с помощта на думи, има животински, нечовешки характер, а всичко, което се изрича с тяхна помощ, добива човешко измерение. И днес, все пак постоянно присъстващият родител може да няма желание да добавя обяснение за отсъствието на другия родител, особено ако в миналото е имало случаи, когато партньорът не е удържал на дадена дума. Франсуаз, да, понякога е трудно наистина, но въпреки това постоянно присъстващият родител, например майката, може да каже на своето дете: ти чакаше татко ти, не зная какво се е случило, но той не дойде. Мъчно ти е, а може би си гневен.
Твоят татко обаче не си дава сметка, че посещенията му са важни за теб. Ако искаш, можеш да му напишеш писмо или да му изпратиш някаква рисунка. Така той вероятно ще разбере, че имаш нужда да се виждаш с него. Разбира се, много рядко се срещат родители, способни да кажат подобно нещо на своите деца. Инес. Ранното изчезване на непостоянно присъстващият родител от дома като физическо присъствие и като материални притежания, често пъти децата се привързват към вещи, които са характерни само за един от родителите, а представата им за време се различава коренно от тази на възрастните. Не затруднява ли взаимоотношенията между малкото дете и непостоянно присъстващият родител? От друга страна обаче, проведена наскоро анкета показва, че бащите, които не са гледали децата си поне до 5 годишната им възраст, се виждат с тях много по-рядко, отколкото бащите, които са се развели след като децата им са навършили 5 години. Франсуаз. Обикновено тези ситуации се явяват деконструиращи за малкото дете, защото етапите на неговото афективно развитие съвпадат с емоционалните сътресения, които сполетяват неговата майка или неговият баща, или и двамата му родители в момент, когато те би трябвало да гарантират неговата безопасност. Впрочем, аналогично на начина, по който детето създава майката, много често поражда и бащината функция. Както вече казах, на някои бащи им трябва време за да станат бащи. Трябва първо детето им да ги обикне, да има нужда от тях, за да го обикнат и те на свой ред. Ако взаимоотношенията са били прекъснати преждевременно от раздяла или развод, възможно е след това бащата да не му се отдаде с лекота да поеме бащинската си функция. Също така е трудно да се урегулира ритъмът на посещенията. Ако не постоянно присъстващият родител посещава по-често детето си в дома на постоянно присъстващият родител, детето може да се обърка и да реши, че родителите му живеят заедно, което не е вярно. Освен това, родителите вече не изпитват взаимна потребност да се виждат, както по времето, когато са се обичали. Друго възможно решение е непостоянно присъстващият родител да посещава детето в яслите или в дома на бавачката. Но и в този случай може да възникне объркване, особено ако бавачката е член на семейството. Инес. Може да говорят по телефона, но често пъти родителите не знаят, че бебетата разпознават гласовете и разбират думите. Франсуаз. Даже и в най-ранна възраст, когато са едва на няколко дни, децата разбират думите. Те усещат връзката между гласа, думите и човека, който ги произнася. Когато допрат телефонната слушалка до ухото им, те започват да бърборят, усмихват се или плачат. Щом проходят, децата проявяват желание или отказват да отидат до телефона, в зависимост от това дали искат да чуят гласа на своя баща или не. Освен това, детето може да се опита да се обади на баща си по телефона, както направи едно момиченце на 18 месеца, за чиято история се сещам в момента. Баща му често пъти ходеше в командировки в страната за по няколко дни. Веднъж обаче момиченцето се събудило посред нощ, качило се на един стол, за да достигне шкафа, върху който бил поставен телефонният апарат, вдигнало слушалката и повторило няколко пъти: "Ало, ало, тати!" Инес. Този случай ме накара да си припомня едно обаждане на домашният ми телефон. Гласът беше на малко дете. Разбрах, че момиченцето е съвсем самичко у дома и леко се е притеснило. Малката натиснала произволно бутонче на апарата и така набрала моя номер. Поговорихме си, докато майка й не дойде. Тя остана много изненадана. Мислила си, че дъщеря изпи и затова излязла на покупки. Момиченцето, което ми се обади, беше на 3 годинки и половина. Франсуаз. При развод или раздяла, постоянно присъстващият родител, най-често това е майката, понеже става дума за деца под 5 годишна възраст, трябва да може да понася това общуване по телефона между детето и другият родител, независимо от възрастта на детето. Ако майката не позволява толерантност към тези обаждания, детето се чувства разпокъсано между двамата. Ето защо майката и бащата трябва да могат да постигнат съгласие помежду си за това колко ценни са тези позвънявания за детето, както и относно тяхната честота. Много по-важна от честотата е тяхната регулярност. Ако родителите успеят да се споразумеят за конкретен ден и час, детето може да бъде предупредено. Времето ти за телефонен разговор с татко ти е в еди кой си ден, в еди колко си часа. Само че за целта бащата трябва да спазва дадената от него дума и да се обажда в уредения ден и час. В противен случай детето очаква нещо, което не се случва. А за едно дете няма по-ужасно нещо от неспазеното обещание.
Друг начин за общуване без оглед на възпрепятстването на детето е по пощата. Но и този случай това предполага постоянно присъстващият родител да прочете на глас писмото или картичката на другият родител и да прояви толерантност към факта, че детето ще ги закрепи на таблата на кривата си или ще отговори като нарисува нещо, когато достигне възрастта, в която може да стори това. По този начин той остава във връзка с другият родител. Съществуват и предмети, към които детето може да се е привързало. Някои от тях може да са му били подарени от бащата. С тяхна помощ то може да прояви по-голяма толерантност към разделата на родителите си. Днес, когато дете на разведени родители или разделени родители дойде при теб за психотерапия, ти свързваш ли се с бащата чрез писмо или чрез устен контакт, дори когато детето се придружава от приятеля на майката? Франсуаз: невъзможно е да лекуваш дете, ако то си мисли, че ние не се съобразяваме с волята на хората, отговорни за неговия живот. Ако, например, бащата каже: не ме интересува дали детето ми ще се подлага на психотерапия, важното е да не ме карат аз да плащам. Тогава е ясно, че от тук нататък ще се занимавам само с детето, но след като веднъж вече съм се свързала с неговите биологични родители. Инес, какво влияние върху структурирането на детето оказва плащането или неплащането на финансова издръжка? Франсуаз: много често родителят, който има задължението да посещава детето, било то бащата, било то майката, не плаща никаква издръжка или плаща смешна сума на другият родител. Въпреки това обаче продължава да се ползва с правото си да се вижда със своето дете. За детето това е много странно, защото то знае, че въпросният родител идва да го вижда, въпреки че е неспособен да поеме отговорност за него. Само че никой не обяснява на детето дали родителят не изпълнява своята отговорност по собствена воля или не. Също така никой не му обяснява, че тази неспособност не е свързана непременно с липсата на интерес от страна на същия родител. Обикновено бащата към неговото развитие, защото родителят може да се измъчва, че не е в състояние да плаща финансовата издръжка, например ако е безработен. Впрочем, желателно би било родителят, който не желае да плаща издръжка или се е споразумял да не я плаща, да не може да се вижда с детето по което време той иска и където сам пожелае, а това да става само в определена среда, в която няма да му се налага да харчи пари. Например, някакво място, определено във всеки град за срещи между родителите и децата в спорните случаи. На детето не му е все едно дали родителят плаща неговата издръжка или не я плаща. Ето защо според мен бащата, който не плаща издръжка на своето дете, трябва да се вижда с него на някакво неутрално място, а не където на него му се иска. Какво правят мъжете, които не разполагат със собствено жилище и живеят при друга жена или у свой приятел? Те се виждат с децата си по кафенетата, вместо да отидат на някое място, където могат да разговарят с тях, да играят игри, да гледат телевизия, място, на което биха имали възможност да осъществят контакт, който ще послужи като пример за чувството за отговорност, което един баща трябва да проявява към своето дете. Поради тези причини аз придавам огромно значение на идеята за тези неутрални места, които според мен биха изиграли наистина превантивна роля по отношение на проблеми, възникващи между децата след развода на родителите им. Във всички градове на Франция трябва да се обособят такива места. Места за онези деца, чието майки казват: той не може да се вижда с баща си, това го разболява. От друга страна, тъй като за детето е по-малко болезнено, ако се вижда с непостоянно присъстващият родител в продължение на някакъв продължителен период от време, отколкото спорадично, например, веднъж на 2 седмици, аз смятам, че трябва да се помисли за възможността да се съберат на куп отделните дни за посещение в рамките на някакъв по-продължителен период от време, който детето да прекарва с родителя, с когото не живее. Например, детето може да отиде да живее с този родител в продължение на 2 месеца, за да навакса времето, в което не са се виждали с него през годината. Със сигурност това е далеч по-малко травмиращо за детето, отколкото да се вижда с любим човек еднократно и то от време на време. Може би ще се окаже по-вярно твърдението, че детето се разболява, ако не види някого от родителите си в продължение на 24 часа. За него това е вид лишение и за това то повръща. Защо, например, да не прекара с родителят си по-продължителен период от време? 1/3 от времето, защото в края на краищата детето е 1/3 от
желанието да се роди, а всеки от двамата родители се явява 1/3 от желанието за неговото зачеване. Що се отнася до отговорностите на бащите, говори за онези, които не могат да плащат издръжка, но въпреки това харчат пари в деня, в който се виждат с детето си. Те не могат да служат за пример в хода на развитието на едно дете. Те не са образец за това как се става възрастен. Те също се държат като деца, разполагат с много малко джобни пари, за да се забавляват с другите деца. Това не са възрастни хора с чувство за отговорност. Ставала съм свидетел на разправии в семейства, в които бащата не можеше или се споразумяваше да не плаща издръжка поради финансова невъзможност и беше временно лишен от потребността да вижда своите деца, без да има някаква възможност да печели пари за тях. Подобно нещо разклаща в бъдеще чувството за отговорност от детето, принудено, пораствайки, да изпитва жал към горкия човечец, а също и вина, че с раждането си го е принудило да поеме грижата за своя живот. Въпреки това обаче това състрадание е най-здравословното чувство, защото ако не изпитва съжаление към този човек, у детето ще се развие чувство на възхищение към човек, който живее на чужд гръб. Така или иначе тази ситуация се явява тежък проблем за децата. Често пъти съм чувала експерти да твърдят, че родителят, който не е в състояние да плаща издръжка, също е имал толкова право да се вижда с децата си, колкото и този, който плаща издръжка. И че тук става дума за правото, което му е било дадено. Питала съм се какво ли изпитва детето, когато чува как единият родител казва пред него по адрес на другия, ама че той и тя не може дори да ми помогне да те отгледам, като поеме половината от разходите по твоята издръжка и образование, докато започнеш сама да си изкарваш прехраната. Ако бащата, майката не страда от факта, че не дава нищо на детето си или прави така, че да остане без пари или да не плаща издръжка, въпреки че разполага с необходимите средства, което често пъти се случва, детето престава да зачита чувството за отговорност. Ние сме длъжни да отглеждаме и възпитаваме децата си по такъв начин, че те да развият чувство за лична отговорност, което е коренно различно от чувството за вина. Дори по-скоро е неговата пълна противоположност. Колкото по-слабо е чувството за вина у хората, толкова по-силно е чувството за отговорност. Има нещо нередно обаче, когато, например, бащата, който не може да дава пари за възпитанието на своето дете, се вкопшва желанието да се вижда с него. Било то от почти майчинска потребност, било то в името на претенция към упражняването на своето право. При положение, че не показва по никакъв начин желание на отговорен човек, което би послужило за пример на един млад човек в процес на развитие. В болница съм виждала деца, доведени от майките си, които наистина се нуждаеха от психологическа помощ, за да преодолеят изпитанието на трудните моменти. В тези случаи винаги настоявах за разговор с бащата. При тези срещи често пъти бащите казваха: "Не ме интересува какво прави майка му за него, стига да не ме кара да плащам." При което аз ги питах: "А не смятате ли, че детето ви се намира в неприятна ситуация?" А бащата отговаряше, да речем така: "Нищо не смятам. Не е задължително да си отличник в училище, за да успееш в живота." С други думи, тези бащи вече бяха поели по пътя на отчуждението от своето дете и без да го съзнават, искаха да подтикнат детето си към бавно самоубийство спрямо обществото. Именно от това страдаха децата, само че до този момент не бяха успели да го забележат. И едва в кабинета на психоаналитичката ставаше очевидно, че бащата е безразличен към бъдещето на своето дете. Разбира се, същия този баща се оказваше мъж, чийто собствен баща не се беше грижил за него и дори бе направил нещо още по-лошо. Беше намразил живителното семе, което бе посял у своята жена, отгледала детето, станало на свой ред баща. И макар че имаше възможност при други обстоятелства да постъпи другояче, същия този татко повтаряше в собствения си живот действията на своя баща. Типична черта на фамилните неврози. Поведението на мъжа служи за пример на неговия син до пубертета. Само че на тази възраст все още твърде много хора се идентифицират със своите родители или както единият от двамата и се чувстват виновни, когато ги съдят, въпреки че са длъжни да разбират сериозните физически
и нравствени недостатъци на своите създатели, без повече да се отъждествяват с тях, нещо, което малкото дете не може да направи. И днес има случаи, когато бащата или майката биват съдени и осъдени заради изоставяне на семейството и лишаване от задължението за посещение, защото не са изпращали издръжка в продължение на 6 месеца. Франсуаз, вместо да казва неплатежоспособност, се използва формулировката изоставяне на семейството, въпреки че не е задължително да става дума за абдикиране от моралните, а от материалните задължения за материалната безотговорност. Инес, или за материалната невъзможност. Франсуаз, която води до безотговорност. Но тази безотговорност е фактически недостатък. Признаването й не носи негативна оценка. Неспособността се превръща в безотговорност, когато остава неназована. В обратния случай, ако й се даде име, тя в момента не може да прояви отговорност, но тя има желание да стори това след време. Не е същото, като да си имаш работа с човек, който заявява: не искам да плащам нищо общо с това дете. Не искам да се грижа за него. Изобщо не ме интересува какво ще стане с него. Да, има наистина такива бащи и майки. По-добре е те да могат открито да го заявят. В кабинета на психоаналитика те говорят прямо. Обаче никъде другаде не го правят. И това вреди на децата. Инес, родители влизат в затвора било заради изоставяне на семейството, било заради явяване на срещи с детето. Мислиш ли, че в такива случаи е желателно детето да ходи на свиждане на баща си или майка си в затвора? Франсуаз, детето съвсем спокойно може да запази уважението си към единия от родителите си, ходейки да го посещава в затвора, при условие, че са му обяснили, че въпросният родител е попаднал под ударите на закона, защото не е спазил, въпреки че е бил наясно с предписанията, или че не е бил наясно с тях, защото неговият собствен баща или неговата собствена майка не са го отгледали в истинския смисъл на думата. Независимо от причините за това, възможно е бащата на детето да не е познавал своя баща или своята майка, или пък някакво реално случило се събитие да е повлияло върху структурирането на този родител, което не му пречи да бъде любящ баща и детето също да го обича. Тоест няма причина детето да не може да посети родителя си в затвора, от който той някой ден ще излезе. Независимо от това какво деяние в действителност е извършил отговорният за детето родител, баща или майка, без значение, детето притежава огромен ресурс от способност да прощава, при условие, че му се даде възможност да се възхищава не на стореното от родителя, а на страдащото вътре в него същество. Твърде често обаче изобщо не става дума за прегрешение, а за действие поради стечение на обстоятелствата, без никаква умисъл. Така или иначе, човек никога не може да бъде отъждествен с извършеното от негово деяние, независимо дали говорим за доблестна постъпка или за престъпление. Инес, какви може да бъдат реакциите на детето в кърмаческа или юношеска възраст при редуването на грижите за него от страна на родителите 3 дни при единия, последвани от 3 дни при другият родител, 1 месец при единия, 1 месец при другия, или дори по цяла година? Франсуаз, наскоро участвах в съвещание, където присъстваше лекар, който отначало беше поддръжник на редуването на родителите в грижата за децата им. Само че това, което и двамата казвахме, аз за малките деца, той за по-големите, в крайна сметка напълно съвпадаше. Той, който отначало се застъпваше за редуването на родителите в грижата им за децата, стана противник на тази идея. Дори и в момента е за пълното премахване на тази възможност, или поне докато детето не навърши 12-13 години, заради всички тежки случаи и опити за самоубийство, на които е бил свидетел. Именно поради тази причина госпожа Елтие сформира комисията по грижи за децата на разведени родители. Основният подбудител беше растящият брой опити за самоубийство при децата след 7 годишна възраст. Инес, какви неудобства причинява на децата това редуване на грижата за тях? Франсуаз, малкото дете не може да понесе редуването на грижата за него от страна на родителите, без да остане размито в своята структура и евентуално да достигне до дисоциация на личността в зависимост от собствената си чувствителност. Най-често наблюдаваната реакция е развитието на пасивност в характера на детето. То губи желанието да поема инициатива, която по отношение на ученето, така и по отношение на игрите, и започва да
си фантазира разни неща, които обаче не водят до нищо креативно. Защото фантазиите могат да бъдат и продуктивни, но тук не става въпрос за такива. До 12-13 годишна възраст, редуването на периодите на гледане на детето от единия и от другият родител е твърде вредно за него. Нямам нищо против то да може да ходи при другият родител толкова често, колкото му се иска, когато има такава възможност, стига обаче да не трябва да сменя училището заради юридическото узаконяване и редуване на грижата за него. Социалното играе твърде важна роля в развитието на детето. Затова живеенето му ту при единия, ту при другият родител му вреди, когато, например, трябва да посещава две училища. Едното докато е при майка си и другото докато е при баща си. Това е много лошо, защото по този начин детето няма възможност нито за афективен, нито за пространствен, нито за социален континуум. Виждала съм дори случаи, при които детето прекарваше половината седмица в северната част на Париж, а другата половина в южната. По този начин през седмицата родителите си поделяха своята играчка дете. По време на съвещанието, за което одеве ти казах, всички участници цитираха примери за подобни драми, проистичащи от поделбата на грижата за детето между двамата родители, като в преобладаващият брой случаи ставаше дума за деца под 11-12 години. По-настоящем поделбата на грижи на детето между двама родители е забранена. Сега в някои случаи присъжда детето на двамата родители. И днес някой смята, че при децата на 12-13 годишна възраст редуването на живеенето при единият и при другият родител оказва различен ефект, особено когато става дума за период по една година. Франсуаз, да, има разлика, ако го сравняваме с ефекта, който тази практика оказва върху 8-9 годишните деца, но като цяло детето зарязва напълно всичките си взаимоотношения, когато отива да живее за една година в Испания, а после една година в Англия. За да живее първо с единия си, а след това с другият си родител. И днес, от друга страна, родителите, които се разделят, може да имат много по-различни принципи на възпитание. Франсуаз, за един млад човек на 12-13 години това не създава толкова съществени проблеми. На тази възраст всеки би трябвало да може да се грижи за себе си и да понася своите родители. Бъде снисходителен към тях. В някои случаи едно дете на 8-9 години може да притежава достатъчно зрялост. Всяка ситуация трябва да се разглежда сама за себе си, но не бива да се правят обобщения. По време на онова съвещание аз казах, че в повечето случаи не става ясно защо съдята се меси при положение, че това няма нищо да промени и ще доведе до още повече разправи между родителите, само че този път с намесата на юридическата гаранция, което ще влоши още повече нещата за самото дете. Когато законът отсъди нещо, което е във вреда на детето, за него е още по-лошо поради факта, че самият закон така повелява. Тъй като решението е произнесено от съдя, дните, в които детето се вижда с баща си и майка си, са строго определени, а това е много жалко, защото се чувства желанието за среща между децата и родителите не може да се подчинява на строго определени дни. Детето много бързо разбира последиците от тази мярка. Ако родителите живеят далече един от друг в различни градове, но ако живеят в един и същи град, емоционалните взаимоотношения се оказват дехуманизирани поради факта, че биват регламентирани от дните на седмицата, а не от желанията на едните и на другите. Смятам, че всякакъв вид регламентиране е пагубно за живото чувство между родителите и детето. Впрочем, въпросното съвещание аз предложих в много от случаите съдиите да казват следното. Не съм аз човекът, който ще вземе решение за вашите деца. Когато те пораснат, правете каквото можете. Сега, когато се замисля, ми се струва, че няма никакъв смисъл да се казва на родителите правете каквото можете. Защото така или иначе ще направят онова, което са в състояние да понесат да направят предвид контактите, които са осъществили, за да вентилират различните взаимоотношения, изключващи емоции. За да вентилират различните си взаимно изключващи се емоции. Глава 4. Взаимоотношения с новите партньори на родителите. И днес, за да може да продължи да се конструира, трябва ли детето да чувства, че новият партньор, с когото разведеният му родител живее, е добронамерен към него? Франсуаз. Ситуацията варира в зависимост от детето и от партньора. За несъзнаваното
е без значение дали детето ще изпитва приятни или неприятни чувства към този партньор. За несъзнаването на детето е важно присъствието на възрастен, който да му пречи да поддържа отношенията на безгранична близост със своят родител. Този нов партньор позволява на детето да изживее своя Едип. Ако все още не го е изживял с двамата си биологични родители поради твърде ранната им раздяла, или да изживее някакъв нов вариант на Едипа с добре познатите емоционални конфликти на любов, омраза, засягащи по противоречив и различен начин тези двама възрастни, които за него са едновременно примери за подражание и съперници. И днес, кои са големите подводни камъни в взаимоотношенията на доведения баща или на доведената майка с детето? Франсуаз, аз смятам, че тези подводни камъни не идват от детето. Трудностите може да проистичат от майката, която ревнува, например, от детето, родено от втория брак на своя бивш съпруг, а също и от чувствата на своето дете към победилата я съперница. Това може да се случи дори когато майката е омъжена повторно и има деца от новия си мъж. И днес, сещам се за един случай, който според мен добре илюстрира това, което току-що каза. Момче на 4 години, чието родители се разделили, запазвайки на пръв поглед прекрасни отношения помежду си. Момченцето живееше с майка си, бащата се беше оженил повторно. Когато се роди първото бебе на новата двойка, отведнъж и без каквито и да е било обяснения, майката на момченцето отказа да го поверява на баща му през уикендите. Това момченце започна да страда от многократни възпаления на ухото и от някаква слабост в краката, сякаш беше изгубило опора. Франсуаз, промяната в отношението на бащата на детето, когато той стане баща на дете от новата си съпруга, също може да бъде подводен камък. Детето от първия брак може да напомня на този мъж нещо от тягостната атмосфера на онези години, което го е принудило да сложи край на тази връзка. Детето от своя страна изведнъж ще започне да възприема баща си като прекалено взискателен, понякога с основание. В подобни ситуации трудностите не проистичат от детето. То може да ги преодолее, когато получи помощ от хора, достатъчно добри психолози, за да го накарат да разбере проблемите, които раждането на едно ново бебе, полубраче или полусестриче може да породи от двамата му родители. И днес, когато бащата или майката започнат живот с двойка, с нов партньор, но без брак, какви може да бъдат последиците за детето от присъствието на този нов партньор? Франсуаз. Тук става дума за ситуация на неузаконена триангулация. При всички случаи, след навършване на 2,5 или 3 години, детето има нужда за него да се грижат няколко възрастни от различен пол. Дори като малко бебе, детето се радва, когато вижда повече лица на мъже и повече лица на жени. По-добре детето да каже: имам си 3 татковци, отколкото мама живее съвсем самичка и аз си нямам татко. При условие, че то знае в себе си, че има баща, когото може и да не познава, но който е единствен и незаменим за него. Трябва да му дадем свободата на словото и да му позволим да каже: имам си 3 татковци. Това ще му послужи като самозащита пред любопитството на неговите другарчета. Така или иначе, майка му трябва да му каже: ти имаш баща като всички хора, макар и да не го познаваш. Но по-добре детето да казва татко на 3 души, отколкото да няма нито татко, нито роден баща, бил той познат или непознат. Таткото не е непременно биологичният баща, законният баща или бащата-осиновител. По същият начин детето може да има няколко мамчета, но само една родна майка, позната или непозната. И днес. Току-що каза, че таткото не е непременно родният баща, законният баща или бащата-осиновител. Сещам се в тази връзка за една история, отразена в пресата. Момиченце нарича новият партньор на майка си татко. Бащата изчаква детето да навърши 7 години, за да му обясни, че той е бащата и че тя трябва на него да казва татко. Веднага, щом се прибира у дома при майка си в присъствието на родния си баща, момиченцето казва на приятеля на майка си: моят скъп татко. Това е последната му среща с бащата, който никога повече не се явява. Франсуаз. Тя нарича татко приятеля на майка си. Ами защо не? Ама че обидчив е бил този баща, щом си е помислил, че дъщеря му пише законите и е решил, че детето му е от него правото да бъде баща, въпреки че той е говорил само за татко. Така доказва, че момиченцето е казало истината. Този баща не се е държал като баща. И днес някои деца казват на майките си: ние със сестра ми не искаме пак да се омъжиш.
Франсуаз. Единственото, което майката може да отговори е: не се омъжвам, за да ви доставя удоволствие или за да ви дразня. Омъжвам се, защото имам нужда от това. Обичам един човек и искам да обвържа живота си с него. Много е неприятно, ако това не ви харесва, но никой не ви задължава да живеете с нас. Какви може да са последиците, ако майката послуша децата си? Франсуаз. Децата, които говорят по този начин, често пъти остават бебета за много дълго време, защото майка им ги е послушала. Сякаш те са говорители на някакъв детски закон, стакан в сърцето на всяка жена, да обича само един мъж. Схващане, което по всяка вероятност проистича от факта, че всички ние имаме само един баща и една майка, макар че може да имаме множество татковци и мамчета. В първоначалния пример момиченцето нареждаше на бащата какво да направи. В дадения случай дъщерята нарежда на майката. Ужасното за тези деца е, че често пъти след години майката им казва: заради вас се жертвах и не се омъжих втори път. Животът им изведнъж се запушва, както при емболия, в резултат на чувството за вина. Затруднява се циркулацията на емоциите и потокът на либидото. На практика те остават длъжни да се грижат за майка си до края на живота си, дори ако успеят да еволюират и да сключат брак. И днес. И обратното, някои деца молят майка си или баща си да се омъжи, оженят повторно. Защо не се омъжиш за моя учител? Питаше майка си едно 6-годишно момиченце. А пък момиченце на 4 години и половина, чиято майка беше напуснала семейния дом, питаше учителката си: ще дойдеш ли да прекараш уикенда с татко? Франсуаз. Това са деца, които биха искали да се избавят от агресията на инцестните нагони, насочени към родителя, с когото живеят. И то само защото въпросният родител изглежда не се нуждае от други възрастни хора и се е вкопчил в детето си. По-често това се дължи на факта, че възрастният се да живее у своя баща или майка, у баба по бащина линия, ако става дума за бащата, или у бабата по майчина линия, ако става дума за майката. Този регрес на бащата или на майката в очите на децата до състоянието на дете блокира тяхното развитие. Случва ми се постоянно присъстващият родител да има връзка вън от дома и да не казва за това на детето си. Това е жалко, защото за да може да се развива, детето има нужда от думи, които да го уверят, че възрастният осъществява привилегировани отношения с друг възрастен. Днес някои майки вменяват на бившите си съпрузи задължението много често да извеждат децата, за да могат по време на отсъствието им да приемат своите любовници в дома си. Франсуаз. В това няма нищо лошо, но то трябва да се каже на децата. А думата, която трябва да се използва, е годиник. Майката може да има много годиници, детето се нуждае от тази дума за тях. Майките са длъжни да обясняват на децата си смисъла на тази дума. Може би ще се оженим, но за сега не знам повече. Обичаме се аз и един господин, аз и една госпожа, ако бащата говори за своята годиница. Ако нещата станат сериозни, ще ви запозная. Децата имат нужда от класически понятия. Годиник е различно от приятел. За детето това е дума, която съдържа в себе си обещание за брак, докато приятел значи другар, понятие, което не съдържа сексуален смисъл, макар че за възрастният е точно обратното. Когато една жена каже: имам си приятел, хората си мислят, че тя има предвид любовник. Но да се върнем към детето, което настоява майка му да се омъжи за неговия учител. Има майки, които се омъжват за даскал на сина си, именно заради тази молба. Ами щом детето го харесва, защо пък не, казват те. Пълна глупост. И днес, полезно ли е доведеният баща, доведената майка да припомнят на детето, че тя не му е баща, майка? Трябва да се има предвид контекстът, в който детето е живяло със своите родители и по-специфично дали те продължават да изпитват сериозни трудности в отношенията си. В някои случаи може да се наложи доведеният баща, доведената майка да е в състояние да каже: аз нямам нищо против баща ти, майка ти. И изобщо не те съдя, че си негов син, негова дъщеря. И дори, че си приличате. На детето винаги може да му се каже: ти имаш само един баща, този, който ти е заченал, но аз много искам да ти бъда татко. Имаш само една майка, тази, която ти е заченала, но аз много искам да ти бъда мамче. Много често причината за трудните ситуации с доведения баща или доведената майка е родителят, с когото детето живее, най-често майката, но понякога и бащата. Сякаш родителят, при когото детето живее, не приема много добре правата, които се приписват на неговия нов партньор да взема участие във възпитанието на детето от първият му брак. Само че децата усещат тази амбивалентност.
Когато детето откаже да приеме ограничаващите свободата му думи на доведеният баща или критиките на доведената му майка, то чувства, че по този начин родителят му се здобива с предимство. Но ако биологичният родител е категоричен в отношението си и, например, излезе от стаята, за да остави новия си партньор насаме с детето, нещата може много бързо да се наредят. И аналогично, ако детето се оплаква на баща си. Да, знам много добре, че тя не може да ме търпи, или на майка си. Твоят кавалер не може да ме търпи. Собственият му родител може да му отвърне последният начин. Ако продължаваш да правиш сцени, няма да мога да ти задържа при себе си. Ще трябва да напуснеш дома. Да, ама баща ми, майка ми не ме иска. Освен бащата и майката, съществуват и други възможности вън от семейството. И тогава става ясно, че тези напрежения са опит за регресиране към взаимоотношенията, в които детето продължава да се мъчи, да се наложи над родителя, с когото има кръвно родство и при когото живее. Статутът на нов партньор може да не е съвсем ясен на детето, ако не му е бил обяснен разумно и с обич от постоянно присъстващият родител. От детето може да настъпи известна нестабилност. Говорейки за новата си съпруга, баща му е казал, например, следното: "Това е твоята доведена майка. Сега тя е поела отговорността да те отгледа. Когато си при мен, държа да знаеш, че твоята доведена майка има думата в този дом, защото той е и неин." Тогава доведената майка придобива стойност в очите на детето, защото бащата й е дал своята символична подкрепа. Непрекъснато обаче виждаме майки, които казват на новия си партньор: "Това дете не е твой син, така че остави го на мира." В този случай доведеният баща няма стойност в очите на детето, защото самата майка не му придава стойност. И днес случва се обаче, вероятно основателно, детето да не храни топли чувства към новия партньор, защото го усеща като свой враг. Франсуаз: ако детето съзнава своята враждебност и може да я изрази с думи, би било добре майката, ако става дума за нея, да му каже: "Много си нещастен, откакто заживях с еди кого си. Дали не би могъл да поговориш за това с баща си? Ако желаеш, отиди да живееш при него. Ще се наложи да напуснеш училище и приятелите си. Ако той се съгласи и ако новата му съпруга приеме, ще трябва да подадем молба за промяна на съдебното решение по бракоразводното дело. Но ако баща ти откаже, а ти продължиш да се чувстваш зле при нас, ще се помъчим да намерим някой по-добър пансион." Ако майката не се осмелява да поговори с детето си, това може да стори някой страничен човек, например семейният лекар. И днес има жени, които поддържат приятелски отношения само с други жени, а понякога дори редовни отношения с една единствена жена. Същото важи и за мъжете. Как може да се отрази тази ситуация на детето? Франсуаз: децата знаят, че двойката от жени и двойката от мъже не могат да създадат дете. Затова тук става дума за избор, при това трябва да е ясно, че това е съзнателен избор на майката или на бащата, според случая. Само че майката и бащата трябва да изразят това с думи, а не да го крият, за да може детето да получи логично обяснение. И днес не е задължително човек да бъде хомосексуален, за да няма деца. Достатъчно е жената да има противозачатъчни. Франсуаз: точно така. Само че жените, които приемат противозачатъчни, рискуват децата им да ги възприемат като способни да осакатят или да унищожат някого, ако смисълът на контрацепцията не им е бил обяснен по разбираем за тях начин. Когато жените казват: "Не мога да рискувам да родя още деца и затова приемам противозачатъчни", нещата вече стоят по друг начин. Сигурно с очите на детето, отглеждащият го хомосексуален възрастен претърпява регрес по отношение на предишното си състояние, когато е станал негов родител. И днес някои твърдят, че все по-често срещащите се раздели по силата на съдебното решение, включванията на повторни бракове и проистичащата от тях смяна на партньорите позволяват на децата да живеят там, където им харесва и да избират извън традиционните ограничения онези родители, братя, сестри, които на тях им харесват. Франсуаз: изобщо не съм съгласна, че тук става дума за избор, а за критерии на съзнателно приемане или неприемане. Когато родителите се разделят, трудностите, с които се сблъсква детето по отношение на своето развитие, са от несъзнаван порядък. Ефектите не се виждат на мига, а идват години по-късно. Това е динамиката на несъзнаваното.